до подобен двубой. Начален съдийски сигнал на срещата. Етър срещу Пирин в един от последните двубой в 11-я кръг в FBET Лига. Е сред избраниците на Луканов. Сега обаче Куманов с центриране, шанс за Пирин. Много важна намеса от страна на Мартин Величков, а претенциите от гостите са за нарушение срещу Венцислав Бенгюзов. Опит за извеждащо подаване на Венцислав Бенгюзов. Той е добро. Борис Тютюков с шанс. Прехвърлен от страна на Борис Тютюков и Пирин повежда в резултата. Страхотно изпълнение на Борис Тютюков, който се възползва по възможно най-добрия начин от извеждащото подаване от страна на Венцислав Бенгюзов и халфът, след като в миналия кръг успя да отбележи победното попадение за своя отбор, сега се превръща и в асистент, а възхода на Пирин продължава. Радости за малкото привърженици на Орлетата, които са пропътували разстоянието между Благоевград и Велико Търново. Още веднъж обаче цялото нападение. Няма абсолютно никакъв спор около редовността на позицията на Борис Тютюков. Няма спори около класата на неговото изпълнение. А начина, по който той успя да овладее тази топка, също си заслужава. Всичко бе изпълнено по възможно най-перфектния начин от страна на гостите. И те напълно заслужено успяват да поведат в резултата. Не лошо е върната топката в наказателното поле. Шанс за етър, изстрел! И това ще бъде още един ъглов удар. Ето е най-чистата ситуация от началото на срещата за тима на домакините. Коло Станев с добро центриране. Борис Тютюков не се намеси по най-добрия начин. А ако не се лъжа, Пламен Ди поведат с 2 на 0 в резултата. А и мен Суда в наказателното поле. Ще стреля ли Суда? Прави го! Греда за Пирин! Още една страхотна възможност за гостите. Технично изпълнение на Емен Суда, което обаче среща на пречната града. Двама играчи тук на Етър така и не успяха да спрат Емен Суда. Мартин Моран бе там, Георги Ангелов също. Но играчът с номер 20 с хубав финт успя да прибрал ръката си близо до тялото. След преразглеждане ситуацията е потвърдена, така че правилно решение на Кабаков. Още един ъглов удар, след като се получи рикошет в играч на Пирин. Коло Станев с достатъчно настойчиви действия и стрел от далечно разстояние, който е доста неточен. Лаянко бе човекът, който да опита мерника си, само че в случая не бе много близо до целта. В неговата зона Семенив сега се връща с всички сили, центриран от Крум Стоянов. Там остана по топката Мартин Тошев. Андрей Йорданов решава посока на вратата на Пирин. 3 на сметката на Орлетата. Опит сега за излежащо подаване от Мартин Тошев. Възможно за етър! И каква намеса само от страна на Андрей Йорданов в последния възможен момент. Владислав Найденов свърши сякаш страхотни действия, успявайки да преодолее Максим Ковальов и показвайки страхотната си скорост. Само че Андрей Йорданов бе на точното място. Страхотно извеждащо подаване от Мартин Тошев, страхотни действия и от Владислав Найденов. Все нещо липсва обаче за състава на Етър. Тук са отборници Аюпа Бу. Извеждащо подаване към Кумано. Ще успее ли той да центрира? Прави го! Борис Тютюков стреля 2 на 0 в полза на Пирин. Страхотна комбинация между играчите на гостите, която завършва с попадение във вратата на Етър за втори път в днешната среща. Голмайсторът отново е същият. Асистентът в случая е различен, само че това няма никакво значение за Орлетата, които вече имат 2 гола аванс. Добре, изчака Юпа Бу тук включването на Комано. Той добре видя къде точно бе Борис Тютюков, а именно на границата на вратарското поле. И играчът с номер 17 с първото си докосване, без да се поколеба и за миг,
успя да преодолее Мартин Величков за втори път в днешната среща. Играта е подновена без кой знае колко много. Димон Бакалов се позабави тук, все пак центриране. Ивайло Димитров с изстрел, Максим Ковалев се намесва. Още една възможност. Ето го веднага влиянието на централния нападател, който с първата си възможност в този двубой създаде най-чистото положение за отбора на Етър. Добре от въздуха от игра топката, падайки вече, я изпрати към долния десен ъгъл на Ковалев, който обаче внимава. Трети период. Начало на клуба. Шанс сега за състава на Етър отново, обаче нещо не достига на играчите на Емануел Луканов, за да отбележат попадение. Хубавото центриране, хубавото изпълнение от страна на Мартин Тошев. По-скоро хубавото позициониране, не толкова доброто изпълнение от състезателят с номер 9, който получава още една възможност в днешния ден. Останал на далечната града, след като Мартин Бачев не... Коло Станев сега. Шанс на Коло Станев, изпълнение, което отново ще попадне в графата неточни. Нарушение на Валери Христов, което със сигурност ще означава жълт картон за десния крайен защитник. А това означава, че Етър ще довърши двобоя с човек по-малко. Още едно домакинство на състава на Етър, което няма да бъде завършено от играчите на Емануел Луканов с бройката, с която те са започнали сблъсъка. Напълно ненужно бе това нарушение на Валери Христов. Атаката. Медвед е в ляво. Именно Медвед получава. Ще успее ли да стреля? Прави го Медвед. Ударът му минава покрай вратата. Най-мен Суда е много недоволен, че тук играчът с номер 7 не комбинира със своя съотборник. Само че моментното решение на влезет като резерва състезател бе именно такова. А тук Пирин получи много добра възможност да стигне до трето попадение. Едно евентуално трето попадение във вратата на Етър, струва ми се, ще предреши крайния изход от двубоя. Отново състезателят с номер 7, страхотно подава. Получават не веднъж и два пъти, виждаме положения, които са с числено превъзходство за гостите. Тук още веднъж изпълнението на Шано, а пък атаката, която видях, добре намери в дясно от себе си съотборник Истрел, който е блокиран. Добра възможност пред Илкия Будинов. Ударът му обаче бе блокиран. Юпа Бу. Данил Кондраков в дясно получава. Финт на Кондраков, който ще комбинира с Христо Попадин. Попадин стреля. Топката първоначално отразена от Мартин Величков. След това изпратена в мрежата от Семенив, само че има вдигнат факт за засада. Ситуацията бива проверена към момента. Първоначално обаче в реално време изглежда така, сякаш Семенив е в положение на засада. Точно така. Потвърждение за това. Изчакваме официалното потвърждение също така, но повторението ни убеждава в...